Прибирали са? Днеско. Ама кефи го с опашката върти. И ти получи своето мечтано куче. Да, немска овчарка. Тук сме. Само ще ви помоля да видите и така. Плажа на Янтра. Таки до къде стигнах. Хубаво му е на котак. Става се по-смел. Оха! Надушва нещо. Дечко с ръцете в джобовете разхожда добитък.